Пътя към златните мостове, там има два върха. Значи, Гумена каза, това са богоугодни дела, стига да не прекаляваме. Серго, снимам те. Що си седи тук от доста време? Така ли? Какъв ден? Сега е момента, в който ще минем през дупката, така наречената. И тук може би, както бях казала и в едно предно видео, е най-техничният участък, където реално човек може да падне. Затова котките са 100% задължителни, щеките силно препоръчителни. Сега ще видя докъде е разумно да снимам, защото и аз мога да падна. Никой не е застрахован. Ето сега може би се вижда надолу. Ето тук ще покажа как е положението. Ето така. Сега някой ще изпълзи нагоре с сноуборд. Стъпвам внимателно. Хоп. Още малко. Може би тук е най-технично да не се плъзне човек надолу. И сега трябва ето по тази пътечка. Хоп! Разкошен ден. Ето такава дупка. Може да пропаднем, ако излизаме извън пътеката. Хоп! Изкачваме се.
Така, стига се до този разклон, не поемайте надолу по стъпките на рак-трака, защото там е синя писта или зелена или не знам каква. Ние поемаме надолу към Морени, където е лежерно и безопасно. Както се вижда, всички хора са оттам. Ако сте скиори, разбира се, минете от тук или сноуборд. Моменти, които трябва да сме с малко по-повишено внимание и да се надява да са ни здрави коленете. Котки задължително, иначе не се знае дали няма да се подхлъзне човек, но сега се е разтопил снега. Тук една идея по-внимателно, да не стане беля накрая. Готово слязохме, спуснахме се под опе. Това беше приемливия вариант, безопасен. Небето е супер синьо. София, както винаги, е леко в мъгла. И поемаме още надолу. След мъничко ще влезем в гората, оттам в колата и по задачи. Вече сме в приказната гора. Чувате сигурно птиците. Още малко и разходката приключва. Още хора се качват нагоре. Времето е вълшебно. Просто не съм си мислила, че ще е толкова хубаво. Това е Голи връх, последната станция на Драгалевския лифт, който, за съжаление, не работи. Неделната сутрин е към своя край. Използвана пълноценно. Очи пълни с красиви гледки. Излязохме от гората и вече сме в последната права. Тя е леко крива, ама така му е думата. Ще се видим на финала. Колко коли, когато идохме, бяхме само ние и още две. Вижте, идвайте рано.